Усложнена ситуация в страната след поройните дъждове тази нощ. Селата до река Огоста в Монтана и Враца са в готовност за евакуация. Община Хайредин обяви частично бедствено положение. Причината е започналото поетапно изпускане на язовир Огоста край Монтана и очакваното покачване на нивото на реката, която минава през двете врачански села. По-рано бяха изведени и животните от 4 стопански обекта в района. Река Елешница е преляла, местните са се самоорганизирали и пълнят чували с пясък. Частично бедствено положение е обявено и на територията на община Елин Пелин. Очаква се министър-председателят академик Николай Денков да пристигне днес в Северозападна България заради извънредното положение.